Няма да кажа тук при духовник. Няма да има духовник. Айде му там yukarı Allah'tan girek sal buradan. Hayır kafa. Bak güzel mi? Başlama. İnternet. Лато къде ще има? Караван, не знае само къде. Не знам, ама... Hani bak Miso bak ne hazırladı sana. Его там е. Сега почва, разбираш ли, да каже господин Роме, дозата да спреш. Сега дойдете, сега ще ви кажа времето за BTV-то. За репортажите. На места ще има тук предухани, около част, между мъртвецето и остров. Около задната част ще има, тук тегът ще има, тук хлъзгавици. Гледайте тук къде тук. Да. Сега се върти пътя за Карамандо, тук към моста. Снимай Карамандо, бе, снимай Карамандо. Ето там е. Да. Ако не знаете, той поляната тук тега той в каналето, за той плъзгащото време. Да, към колко часа ще е? Към колко време след повечер ще се пускат той хлъзгавица, пък нататък има той мъгла, издухване. Да. Леко той хлъзгавица. Плъзгащо. Разбираш ли? Yes. А пък отгоре, задната част ще се завърте гледате от хотек. Ще има мъглю. Да. И той ще е по зоната за времето, следва спортните новини от Камен Воденичаров. Да. Кажи, какво ще стане сега? Англия. Спорта за Манчестър Юнайтед. Следва той плъзгащото. Така. Я кажи, Плъзгавицата. при Гарбатов какво ще стане? Урак бе. При Бербатов. При Бебрато ще го заби в пишетата. Ще пълна иглите. Ще пълна иглите. Да. И той ще е времето за битовито репортерите. Да. Следва спортните новини. С Тодиан. Тодор Календаров. Да. Тя дини хубаво това. До година. Какво ще година? Плъзга. Малко плъзге. Я малко плъзгай. Да. Да. Той следва плъзгащите той. Да.